Какво мислим за... Айда, знаеш, че много те обичам, че сме приятелка от няколко години. Мисля, че си избухлива личност. Имаш големи очи. Много те обичам. И аз това го мисля, защото харесваш, много си красива. после мога да го повторя, затова сега ти го казвам. Да, иначе си много як човек. И на теб може да ти се доверяват тайни. Се доверяват. Така, макар че те познавам отскоро, аз те мисля за... Тупа. Не, тъпач. Гуза! Как си оживал в ръцете ми? Как се звал в устата ми, в ръцете. Почти не подозирах. Такава и, както казах, от много малко време те познавам и мисля, че съм те опознала достатъчно и си ми близка приятелка, която много обичам тъпачки. И... това е, айде!